Много сахобови. Мече. Как во намерали там? Травичка. Мече сусайра. Какова порода айра? Ваймаранер. Ваймаранер. Состой пудел. Вече направили приятельство. Мече стави я. Мече, спокойно вече. Спокойно. Хайде надолу. Избяга. Тя вече е уморена. Мече още не е уморял. Тя не е бягала толкова, че... Не, тя още игра не знае какво. Да. Айра! Мече! Айра. Ела тука, ела! Мече! Айра! Хайде тука, ела! О! Там ми блъскат. Айра, седни. Браво. Тя е на 3 месеца вече. Още е малка. Мече, седни. Мече. Браво. Мече, сядай. А той сега... Не, той да. Ако виждал женско, въобще не слуша. Сега увлякам. Може ли да я поставим на YouTube? Видео. Да я качите на пакета? Да. Да, аз само от тях правила, добре, не, добре, не вас. А те пак, нали можем да? Той, защото той има канал вече. Да? Аз правила всичко. И за това питам. Добре. Много са хубави. Вече уморена, да. Айриска, какво стана? Ами отива зад него. Мече, ела, ела. Ела че тука. Хубава игра. Мече, ела. Ела. Ела тука, мече, мече. Айра, ела. О, много е хубавичка. Направо. Много са хубави. Хайде. Не се умряват. Направо. Мина като през мен. Мече. Играй се хубаво. Мече. Вече са изморени. Да, 5 минути игра. 5 минути без пауза.
Много хобовичка. Много здесь хобовичка, да. Душ направили направо. Мече, из моря ли си? Эй ты? Еще си из моря ли? О, много хубаво. Хайде одна фото. Одна фото искаш ли? Чакай.